Животът ти започва точно там, където свършва спокойствието. И ако сега усещаш тревога, ако нещо в теб е разбъркано, знай едно. Това, което се случва в живота ти, не е само край. То е и начало. Да, нека бъдем честни. Нещо важно вече е приключило. Нещо, което е било част от теб, вече го няма. Може би си изгубил човек, може би мечта, може би сигурността, на която си градил живота си. И може би не става дума просто за раздяла или смяна на работа. Може би промяната, през която преминаваш, е много по-дълбока, много по-страшна, но ти знаеш истината. Няма нужда да се лъжеш. Знаеш какво се случва в живота ти. И точно сега трябва да чуеш това. Каквото и да е свършило, то едновременно с това отваря място за нещо ново. Когато една врата се затваря, друга започва да се отваря, дори още да не я виждаш. Няма значение какво си загубил. Работа, дом, любим човек, пари, мечта, надежда, дори здравето си. Това не е краят на живота ти, защото имаш силата да започнеш от начало. И понякога, точно след най-тежкия срив, човек достига своя най-голям връх. Обещавам ти, че с времето ще разбереш нещо много важно и това е, че животът никога не стои на едно място. Всичко се движи, всичко се променя. И колкото повече се опитваш да задържиш старото, толкова повече страдаш. Промяната е част от самия живот. Тя е неизбежна. Истинският въпрос не е как да избягаш от нея, а как да преминеш през нея. Защото точно сега ти преживяваш промяна, която не си избрал съзнателно. И се опитваш да се справиш с всичко, което бушува вътре в теб. Страх, тъга, гняв. Може би само едно от тези чувства. А може би и трите едновременно. И знаеш ли, това е нормално. Но има едно чувство, което стои в основата на всичко останало. Страхът. Страхът от неизвестното. Страхът, че никога повече няма да бъдеш същият. Страхът, че няма да се справиш. Затова преодолей го.